Здравейте, колеги! Правя това видео, за да покажа как да се настрои ето този безплатен сайт aggr.trade, който всъщност има доста добри възможности. Аз го ползвам за да наблюдавам поведението на база Order Flow за криптопазарите, тъй като сайта дава възможност за агрегиране на данните от почти всички големи борси. Изключение е само CME Futures, тъй като знаете, че там данните са силно платени и няма как някой да си позволи да предлага нещо безплатно на хората, а в същото време да го плаща дебело. Но то така или иначе данни от CME просто няма откъде да се вземат. Аз поне лично не знам някой платформа, която да предлага и тия фьючерси, които са там. Така че, като погледнем, ето например как става. Виждате един основен екран и аз съответно тук съм си направил два допълнителни, които са на единия виждам ордерите, които вървят в спот борсите, само че тук има възможност да си сложиш филтър на, примерно, аз съм го сложил на над 100 000 долара, ако е ордера. Иначе ако го намалиш, тук постоянно хвъркат хиляди ордери, което е безмислено. Примерно на биткоина смятам, че ордер под 100 000 долара не може да се счита за голям. А нас не интересуват големите ордери. Сега малките евентуално могат да бъдат, може един голям ордер да бъде разбит като във вид на айсберг. Но, между другото, тук има възможност да показва пак на някакви милисекунди агрегиране, т.е. и айсберги могат да се хващат до определен метод. А от тази страна сами пък фьючерсните. Само че тук естествено съм сложил филтъра на практика почти 1 милион. Тъй като фьючерсните ордери обикновено са 7, 8, 10 пъти по-големи от съответните на спота. Сега, тук основно където е паното за чарта, си е стандартен. Това нещо е взето от TradingView. TradingView си има безплатен, всеки, който прави някакъв софтуер, може да вземе на TradingView контейнера и да си го приложи. Като съответно тук са съвсем минимални възможностите. Тоест, можеш да гледаш чарт. Съответно, вече самия aggr Trade са си направили, тук като дадеш примерно десен бутон, можеш да сменяш резолюцията. Хубавото е, че тук има и секундни. Аз мисля, че в TradingView на най-евтините планове там секундни няма. Но те не са интересни. Аз за по-малко от минутен чарт не мисля, че има смисъл да се гледа. Така, друго какво има интересно? Тук може да се драсне една линия. Примерно в момента си закарвам мишката тук. Нали? Примерно искам това го считам за някакъв Support Resistance Break. Слагам си мишката тук, десен бутон, натискам тук. Излиза тук някакъв лейбъл, мога да се напиша нещо си. Мога да му сложа и някаква картинка и като го цъкна, тук се появява тая линия. Когато цената отиде на нея и я докосне, получавам алърт. Мога да си пусна браузъра, само че аз в случая съм ги забранил, за да не ми джъка постоянно. Но пуска алърти.
цената докосна еди каква си. Това може да се мести с мишката, мога да сложа тук. Незнайно защо обаче не може да започне от тук някъде. Винаги започва от някакво, да речем, нещо от порядъка на 2/3 от екрана. После като продължи това да се движи, и тя се движи. Но не мога да я сложа примерно тук. Ако поискам тук да я сложа, тя ще се появи тук. Както и да е, това не е толкова важно. Сега, тук отдолу съм си добавил един индикатор, има ги за свободни тегляне, не съм го правил аз. Той е супер елементарен, показва ликвидациите. Значи, лилав голям кендъл показва ликвидации, в случая това са шорт ликвидации, тъй като нагоре означава, че са купили. Тоест, когато ликвидираме шорт, борсата купува. Когато ликвидираме лонг, борсата продава. Та в лилаво са шорт ликвидациите в съответния кендъл и в жълтичко са лонг ликвидации. Например, и това са агрегирани от всички фьючерсни борси. Ето, например, ще се върна тук да видите какви ликвидации имаше на този дроп. Ето ги. Ето, закарвам си мишката на самия кендъл и тук горе, където е индикатора, изписва колко са. Вижте сега, 9,3 милиона. Това е 5 минутен кендъл. В този кендъл са станали най-големите ликвидации. И сега вижте, като зумна, какво става? Цената пада още по-надолу, обаче колко са много по-малко ликвидациите? 2 милиона. И от тук нататък цената тръгва нагоре. Аз обикновено това го гледам, то пак е някакъв вид дивергенция. Защото смисълът е такъв. Цената дропва, прави някакви големи ликвидации, след което поренджва малко и дропва пак. Ако тук са влезли нови лонгове, тук ще имаме още по-големи ликвидации. Защото към старите лонгове, които чакат ликвидация, нали, на по-ниско от това ниво, са се добавили новите. Обаче тук ликвидациите не са много, което означава, че тук не са влезли кой знае колко много лонгове и пазара няма интерес да пада надолу, защото няма какво да вземе. И лека по лека тук почват да влизат купувачи на спот, примерно, и т.н. и да се трупат нови поръчки и цената тръгва нагоре. И започват вече да се появяват шорт ликвидации, тия лилавите. Почнат ли да се появяват шорт ликвидации, това означава, че някой тук е шортил. Защото той ако беше шортил, примерно тук няма да е на ликвидация. Щом го ликвидират още тук долу от дъното, значи той е шортил самото дъно. И сега заминава. Тоест, това показва, че примерно, ето да сравним тук по дъната, докато се е формирало дъното, какво имаме? Имаме тук там някоя лонг ликвидация, защото нормално е на дъно да влизат лонгове. Хората искат да лонгват на фьючерси и да печелят милиони, обаче цената ги ликвидира. Но не е нормално цената да ликвидира шортове тук. Защото ако този шорт е от преди, той няма да стигне ликвидация, той е на профит. Значи, щом тук в този кендъл имаме, ето го, вижте, лилав, имаме шорт ликвидации 200 000 долара, значи някой е шортнал и тук самото дъно. Шортнал е дъното, той си мисли, че тази цена ще слиза още. И тук пак същата работа. Ето, още. Тук много шорт ликвидации има, а лонг ликвидациите почти ги няма никакви. Значи това на мен ми казва, че има много хора, които са шортили дъното. А щом са шортили дъното, значи най-вероятно ще ги прецакат. И тъй вече нататък стават други неща. И тук се появяват нови лонг ликвидации. Но аз исках да обясня само
какво представлява индикатора. И другото, което виждаме най-отдолу, това си е най-обикновен волюм. Само че вътре във волюма има още едно барче, което е с по-силен цвят. Това е делтата. Значи, тук виждаме, ето това е волюма, примерно, а това тук е делтата. Имаме зелен волюм с малка делта. Тук имаме по-малък зелен волюм, но с по-голяма делта. Тук имаме сравнително голям червен волюм и делтата е сравнително голяма. Следващия бар имаме по-голям волюм, но по-малка червена делта. По-малко червена. Следващия бар имаме дивергенция. Това е дивергенцията. Значи, имаме зелена делта, обаче червен бар. Това означава, че тук е имало купувачи на маркет, които обаче са били абсорбирани от лимит продавачи. Тук е имало лимит продажби. Това по принцип е bearish знак, защото означава, че има интерес за покупки, обаче някой ги стопира. Но това също не означава, че веднага след това ще видим някакъв дроп, нали, и нещо, кой знае какво ще стане. Ето, тръгнала е цената надолу, обаче тук пък е станала обратната дивергенция. Тук пък имаме червена делта, червен бар, червена делта, обаче зелен кендъл. Това пък означава, че тук са абсорбирали маркет продавачите. И тази делта тук, тази дивергенция тук е дала началото на някакъв uptrend. Но така или иначе, като цяло ние тук сме в рейндж някакъв. И затова постоянно, когато цената е в някакъв рейндж, постоянно виждаме и bearish и bullish дивергенция на база един кендъл. И сега аз какво съм направил? Ето тук са индикатори, които разделят, тези индикатори аз съм си ги правил, те разделят, в смисъл, те са много прости, нали? Тя делтата е много прост индикатор, CVD, обаче въпросът е, че ако сложиш просто CVD, то не може да различи дали взема данните от спот борса или от фьючерсна борса. Но аз намерих в самия документацията на този сайт, значи те си имат собствен пак език за писане на индикатори, подобен както и имат и в TradingView, и в TradingLight и т.н. То е на база нещо подобно на JavaScript, но нещо подобно. Въпросът е, че вече в този език се появи възможност, сега ще ви я покажа как изглежда скрипта, има възможност да се зададе тук, нали, buy volume, sell volume са две променливи, които вземат от сорса, който задаваме тук, после ще ви покажа как става, вземат само спот. Вземат само тези, които имат префикс спот борса. И съответно продажбите и после чертаят една елементарна линия, която е кумулативно buy минус sell, кръщаваме го спот делта и това е целият скрипт. Преди да се появи това нещо, тук аз пишех едни огромни такива и ги изброявах ги ръчно. Binance, BTC, USDT, Binance, BTC, USDC. Всички възможни варианти ги изброявах ръчно, за да мога да разделя спота от фьючерсите. И като се появи нов тикер, аз трябва да го правя наново. Но откакто пуснаха тази възможност, става супер лесно. Така, ето е спот делтата. Направил съм ги да се визуализират в
в този прозорец, като рамките са от тук някъде до тук някъде. Автоматично да се скейлват. Значи като местиш това, вижте как и делтата долу-горе скелва. А тук мога да скелвам ръчно, но на делтата не мога. Значи делтата, тя се скелва сама спрямо рамките на прозореца. Затова ако искаш да правиш някакви сравнения, нали, lower lows, lower lows, тук има equal lows, пък делтата прави lower lows. Това е пак един вид дивергенция. Значи цената прави едно и също, не мърда, а делтата пада. Така, ето е и на перпс, на фьючерсите. Не, съм я направил въобще възприел съм такава стратегия, спотовските данни да са сини, а пък фьючерсите да са такъв цвят оранжев-жълт. И съответно то тук си ги изписва коя е. Вижте колко са различни двете делти. Макар че в случая и двете делти правят даунтренд. Но тук спотовската прави по-ниско дъно, фьючерсната прави по-високо дъно. А цената не мърда. Тоест тук имаме разлика между поведението на спота и на фьючерсите, което е нормално, защото това е формиране на някакво дъно. За мен това е нормално да е така, защото според мен тук някъде има много лимит ордери на спот. И поради тази причина имаме падаща делта, защото ботовете на спот борсите пускат изкуствени продажби на маркет, за да могат да попълнят чакащите лимит ордери, които стоят тук. И по този начин се появява тая дивергенция. А пък цената стои на едно място. Иначе традиционните чартажи ще кажат, това е тук, формира се support resistance. Ами да, то това е смисъла на support resistance, място, където се получава, има интерес от купувачи и съответно продавачите намаляват, купувачите държат и в един момент цената обръща на този кендъл, примерно. Но последствие, ето какво става, отиваме, тестваме, пробива и т.н. Като цяло това си е един рейндж. Заформя се дъно и после от това дъно тръгва някакъв аптренд. И сега вижте какво става тук. Сега вече очевидно е за всички, че в този рейндж тук цената трупа ордери. Как ги трупа? Делтите падат. Обаче цената рейнджи. Значи в тая област тук има голямо количество лимит ордери, които са абсорбирали маркет продажбите. Независимо дали на спот или на фьючерси. Тоест и фьючерсите и спота тук се позиционират за нагоре. Сега дали това ще доведе до някакъв мега тренд? Ами не е мега, но ето го. Достатъчно е. Значи от 115-168 до 116 почти имаше един доста добър трейд за скалп. Сега, това нещо, тази дивергенция не може да я приемем за начало на някакъв аптренд до 120-130. Не, тук в рамките на, вижте колко е, това е от 22 часа до сутринта до 7. Значи, общо взето цялата нощ. Тук са се трупали лимит ордери, които са попълвани. Направили са един приличен аптренд. Обаче, после, ето го, 10-11 часа, отваря Лондон и нещата се променят. Тия тук, после като идва цената да ги тества, първоначално купуват, обаче после пък отваря американския пазар, ето в 16:30, дроп, рейндж и въпреки всичко, ето, от тая зона реално
имаме начало на хубав uptrend вече при американците. Но и той при тях има дивергенция. Само че този път е само на спота. Тук на фьючерсите няма дивергенция. И така. Сега ще ги махна тия. Аз съм си направил и това вече е моя измишлетина. Самата дивергенция да я плотвам кумулативно. Тоест, вижте сега, където има, да видим някакъв бар, който има дивергенция. Аз ще я покажа. Ето. В този бар имаме червена делта, обаче зелен резултат. Аз това нещо си го изчислявам, като вземам самата абсорбирана делта. Абсорбираната делта, тук може да се види на волюм индикатора, тя е 280 милиона. Това е в долари. И фактически, когато има абсорбирана червена делта, аз го плотвам това нещо като зелена дивергенция, т.е. растяща. И ги събирам, както се събират кумулативно и самите делти. И вижте какво става. Но това тук в случая, където съм показал, е само дивергенция. И сега вижте какво се получава. Ако плотна и самата делта, но нали, по принцип нормално е, когато делтата върви надолу, евентуално да очакваме дивергенцията да върви нагоре, защото дивергенцията е обратното на делтата. Тоест, дивергенцията е ненормалното поведение на пазара спрямо делтата. Сега обаче, вижте сега какво става тук. Тук имаме, примерно, до тук имаме растяща дивергенция. Което означава, че тук се трупат лимит ордери за покупки, за нагоре. След това обаче в този даунтренд имаме падаща дивергенция. Имаме и падаща делта. И тук би трябвало да очакваме някакъв дроп. И този дроп действително става, но той става точно на отварянето на американците. И те най-вероятно тук пазарните играчи са се опитвали да бутнат много цената надолу. Точно поради тази причина. Те са започнали тук още от обед да се позиционират на лимит ордери шорт. Тук има една изненада малка, най-вероятно има новини, трябва да погледна. Обаче при самото отваряне на американците, вижте, първия половин час е надолу, почти. И почва да се стабилизира. След това обаче започва и делтата да качва, и дивергенцията да качва. До този връх. След този връх вече имаме пак същата работа. Падаща делта, падаща дивергенция и това започва да заприличва на връх. Ама на следващия ден вече друго става. Както и да е, това го махаме. И ето на спота какво е ставало. Това е същото нещо, само че само за спота. Така че аз сега ще махна тая CVD, ще пусна спотовската. Значи тук нещата са много ясни. Делтата пада, дивергенцията расте. Значи като цяло аз мога да кажа, че това е една зона, в която спота се акумулира на лимит ордери. Дали ще доведе до тест на 120 или няма, не мога да кажем веднага, но принципно това е, което се вижда. Виждаме растяща дивергенция и падаща делта. И това е обобщено от всички борси. Спот борси. За мен много вероятно е това да е зона, в която става акумулация за бъдещ uptrend. Но тя много лесно може да се обърне и в голям дроп, защото
когато тук има много позиционирани лимит ордери, ако цената тръгне рязко надолу, тия хора тук ще излязат на маркет. И тогава тая делта, спотовската, изведнъж много рязко ще падне и ще събори пазара. А пък точно под това ниво, примерно, се очаква да има лонг ликвидации на фьючерсния пазар. И стопове, и ликвидации, и т.н. Което просто тръгне ли цената да затваря под това ниво 114 и 400, тия всичките, дето са направили тая дивергенция, в един момент ще почнат да продават на маркет. Защото те бързат, те не могат да чакат. Значи те могат да акумулират на лимит ордери, но когато цената ги притисне, бягат на маркет. И тогава вече може да стане някакъв голям дроп и примерно тази делта изведнъж тук да видим някакъв много голям спайк надолу и съответно цената да отиде да тесне 110 и по-надолу. Но за сега, в момента, целият този uptrend и тази акумулация, която тук виждаме, е с спот дивергенция. Даже тя тук много се засилва. Защото вижте как върви делтата тук, спотовската, и как тук пък още много, а пък цената върви нагоре. Тоест тук много абсорбирани лимит ордери има. Много абсорбирани маркет ордери има чрез лимит ордери. И така, сега, тук вече е ясно какво показва. Това са, както вече казах, с филтър 100 000. Това са маркет покупки или продажби. Съответно покупките са в зелено, продажбите са в червено. Съответно виждате и коя е борсата. Това е Coinbase. Като си закарате мишката върху символчето, то ви показва Coinbase BTC-USD. Защото може да има и USDC. Това е Binance. Тук имаме продажба. Binance BTC USDT. Това е Kraken. Нали? И т.н. От тази страна са същия начин ордерите, но от почти милион нагоре, които са в фьючерсните борси. Ето ви, имаме тук и Coinbase Futures, между другото. При тях това се казва BTC PERP и не го знам какво е това. В Binance е Binance Futures, BTC USDT предимно. USDC също присъства, ама по-рядко. Ето го. И така. Тук показва ликвидации по-големи от 10 000. Сега в момента нямаме. Значи тук ги показва откакто сме пуснали сайта. Тоест тук история няма. Не можем да върткаме надолу, но много надолу не може. Значи до 29 минути, половин час записвам това видео, значи долу-горе от тогава имаме данни. Ако изключа сайта и го пусна наново, тези данни изчезват. Тук обаче дърпаме данните от техен сървър, който има доста данни назад, така че можем да си правим анализ назад. Но това тук е само онлайн и идва директно от борсите във вашия браузър и като си затворите браузъра, изчезва. Сега, как става избирането на какво да гледаме? Аз тук съм избрал да гледам BTC. От тук, от тази лупичка, мога да избера нещо друго. Сега как става? Тук се виждат кои са борсите, които в момента работят. Цъкаме тук и ги махам тия. След което си избирам тук да бъде всичко. Spot Perpetual Futures, защото за този чат ми трябват всички. Цъкам на BTC и той ми показва, че тук ще има 62 източника на данни. Тоест, тук има 62 тикера. Заедно 62 са и спотовските и фьючерсните. Като го цъкна, ето, тук като се закара мишката, той ги показва всичките, които са. Така,
Сега ще дам cancel, защото не ми трябва, като дадеш рефреш, тук се сменя. Значи ако искаш да не гледаш BTC, трябва да отидеш и тук и да си избереш Ether. Айде, сега ще го сменим на Ether. И тук се смени на Ether. Това е чарта на Етера. Обаче, тук тези все още са на BTC. В същия начин тук трябва да отида и да сменя и тях на Етер. Тук също. Само, че да не забравяте, че примерно едната колонка трябва да избирате спот само, а в другата трябва да избирате Perps и Futures. Тук на ликвидации също BTC. Ако искам да гледам ликвидациите на Етера, тук трябва да ги сменя пак по същия начин, да бъде само Ether и да бъде само Perps и Futures, то и да пуснете спот, оттам няма как да дойде ликвидация. Така, сега няма го правя това, защото не искам да се развалям това. Тъй, айде да си ги върна аз, защото тъй. Ами общо взето това е. Тук съм си качил един индикатор, който не съм го правил аз, той е доста сложен. Това е Liquidation Heat Map. Има няколко вида. Ето сега като го визуализирам, само че трябва малко да зумна. Какво се показва. Но тези ликвидационни хитмапи, да ви кажа честно, аз много не им вярвам, защото те няма как да знаят точните места. Те ги изчисляват на база на Open интереса, на Swing High, Swing Low, на различни таймфрейми. Абе, общо взето това е вероятно къде може да има ликвидации. Но не е точно така. Защото, вижте сега, примерно, тук дава много жълто, нали така? Виж къде е голямата ликвидация. Голямата ликвидация е в ето скендъл. После цената продължава нагоре и тук би трябвало да има още нови ликвидации според това, ама няма. Тъй, че, нали, долу-горе може да се разчита на това, ама само долу-горе. Ето тук също. Къде са ликвидациите? Тук. Този кендъл са най-големите ликвидации, обаче той въобще не е стигнал зоната, която дава индикатора за liquidation level. Тоест тази зона е била всъщност малко по-надолу. Но както и да е. Махам го това, че том голяма ширина. Оставям само под и фьючерсната делта. Понякога те много се различават. Ето тук, например, имаме летяща нагоре фьючерсна делта и съответно падаща надолу спотовска. Аз за себе си съм установил емпирично така, че обикновено спота е по-правилния. Фьючерсите, то тук е ясно, значи имаше един даунтренд, при който тяхната делта хвърка нагоре, а цената пада. Това си е абсолютно бериш дивергенция. Тук влизат лонгове, които обаче отгоре са натиснати с лимит. Някой, който иска да си затвори шорта, който е взел тук, той го затваря на лимит. Мести си лимит ордерите надолу. И тук, когато някой иска да лонгне, той му затваря шорта фактически. И по този начин ние виждаме как растящата делта е от тези, които се опитват да отворят нов лонг. Обаче тя ги абсорбира тези, които се затварят шорта на профит. Или не, в случая не е на профит. По-скоро обратното. Тук затварящите шортове са тия, които купуват, а пък отварящите шортове са на лимит. И като цяло, но тук няма open интерес. Значи open интереса трябва да се гледа на някаква друга платформа и трябва да се види, ако тук open интереса е бил хоризонтален без промяна, най-вероятно
затварящите шорт отварят на други желаящи нов шорт. И като цяло шортовете не са се променили и цената продължава да спада. Но така или иначе това си е бериш. Делтата хвърка нагоре, цената пада. Това означава, че маркет купувачите биват абсорбирани от лимит продавачи. Тя тук даже хвърква малко и ето даже тук има и малко и на спот, ама не си личи баш. И след това цената пада, стига до някъде. Тук пак имаме, но тук вече много трудно мога да се каже, че е дивергенция, макар че спрямо е този връх, нали, имаме по-висока делта, а пак по-ниска цена. Но то тук цената прави по-висок на този, нали, и отварят и американците. Не, всъщност това е вчера павал, да. Това е 21 часа е обявяването на лихвите и после 21:30 къде павал. Като почна да говори. Тук вече няма какво се гледа ордер фол. Тук просто всичко е ботове и такива маркет. Някой бяга, друг отваря, вземат му, ликвидират. Такава волатилност тук някакво се анализира. Значи анализирането може да стане в последствие. Ето го. Тук, когато вече сме в азиатската сесия и какво виждаме? Виждаме растяща спот делта, растяща фьючерсна делта. Тук фьючерсната рязко се е качила заради ликвидациите и то е имало и тук на точно къде е върха, тук е имало стопове на шортове и ликвидации на шортове. И затова тая делта много е скочила и все пак цената прави връх и тръгва да коригира. След което тръгва пак нагоре. И сега в момента виждате какво става. Сега в момента отново имаме голяма делта дивергенция спрямо това, което е било от началото на деня. Делтите и двете са надолу. Ето, виждате, от началото на деня цената е нагоре. Това обаче не означава, че още и сега ще тръгне да гони 120. Не е изключено да продължи да пада. Но докато цената не падне под това дъно, дивергенцията е валидна. Падне ли под това дъно, вече ще имаме по-ниско дъно и по-ниско дъно на това. Нищо не мога да кажем. За сега обаче тук има дивергенция, защото то се вижда и визуално. Вижте колко делта е била нужна, за да стигне цената от тук до тук. И вижте колко много отрицателна е нужна, за да я свали съвсем малко. Тоест, тук е имало побутване от лимит купувачи или поне не е имало съпротива от лимит продавачи. Докато тук очевидно има съпротива от лимит купувачи. Продавачите на маркет са силни, обаче силата им бива до някъде абсорбирана от лимит купувачи. Така. И сега показвам как се прилага този Workspace. Значи отваряме един нов браузър, на който не е инсталирано AGGR Trade. Аз този Microsoft не го използвам по принцип. И така, пишем тук AGGR.trade. Отваря се. Значи без никакъв Workspace се отваря това нещо. На 5 секунди чат. И тук имате едно CVD, което те са ви сложили. Само че са го сложили в негово си пано. Тоест, има ги и тези ликвидации. Сега, и съответно тук е пуснат един общ такъв, в който се показват всички сделки, спот, не спот, всичко. Тоест, ако отидем тук, ще видим, че даже и това не е много добре нагласено сега. Виж какво става. Много мръдно. Да пуснем на някаква нормална резолюция. Ето. И тук може да си избираш
какви ексченджи, какъв тип ексченджи да бъдат само спот, фьючерсните ги няма. Ето, всяка цъкна на BTC 6,62. Виждате ли? По подразбиране ги нямаше тия. Сега като ги конектна, тук вече делтата ще бъде. Само че, казвам сега какъв е зора тук. Тая делта, която те ви предлагат, тя е супер елементарна. Нали? Ето го, той е open source, мога да го видиш скрипта какво представлява. Ето, това е. VBuy минус VSL кумулативно и го покажи на линия. Ама те събират ябълки с чушки. Значи няма как да събереш купувачите на спот с купувачите на фьючерс. Просто защото тези сделките са 10 пъти по-големи на фьючерс. И реално е тази делта, която те ви плотват тук, като обобщена един вид. Тя въобще нищо не е обобщена. Тя просто е събрала всички покупки на фьючерси и на спот, като имате предвид, нали, пак казвам, че фьючерсните са 10 пъти по-големи. И е извадила от тях всички продажби, пак събрани на куп. Общо взето това нещо ще прилича повече на фьючерсната делка. Тъй като просто те фьючерсните сделки са много по-големи по обем. Заради ливариджа. Нали? Всички, като отидем в това и гледаме сега ливаридж по 10, по 50, по 100. И поради тази причина ти отиваш с $1000 в борсата и пускаш ордер за 10 000. А ако отидеш под борсата с $1000, мога да купиш биткоин за $1000. Мога да купиш за... И там има едни възможности за марджин търговия, ама те са максимум до 3. По 3. И по принцип не работят добре, между другото. Набутваш се доста. Така, и сега, какво правим? Отиваме тук на тези трите точки. Settings. Ето ги Workspaces, Templates. Натискаш на New. И на New има Upload Template файл. Upload Template файл. Аз къде го сложих това? Ето го. Намираш се от този файл. Цъкаш два пъти. Показва се това нещо. Даваш импорт. И готово. Даже свирна. Защото аз по принцип съм ги оставил да свират. Издават звуци. Когато има... Нали, звуците са... Пуснете си ги, много са интересни. Значи, можеш без да гледаш чарта с очи, да разбереш какво става на пазара. Продажбите са с един звук, покупките са с друг звук, съответно по-големите са с по-променен звук, по-малките с по-непроменен и така. Ето сега, примерно, влезе голяма покупка на спот. 2,9 милиона. Което, между другото, за спота си хич не е малко. Това са точно 25 биткоина. Ето тук, като си сложиш мишката, ти го показва в биткоини, а като те махнеш, го показва в пари. Тия неща се настройват, който искам да си ги променя. И тук от настройките можеш да кажеш кое как да звучи, как да изглеждат, дрън, да показва ли двойките, да не ги ли показва, логотата на борсите дали да показва, въобще много неща. Хубаво е направена. Така, и другото, което аз забравих да кажа е това. Това е VWAP, на който индикатор е. Аз съм го правил, в смисъл, преправил съм един готов. Добавил съм възможност да се избира дали да бъде дневен или седмичен. В случая е оставен седмичен. Но ако искате, може да си го направите на дневен. Значи тук се отива Edit и на Options има Session Length дни. В случая са 7, т.е. седмица. Като го направим едно и после трябва да се запомни тук с Save, ще стане на дневен. Ето го. Значи, къде отваря деня? В 3 часа. Ето го.
И два банда има, долен и горен, които са на 2,5. Също може да си ги настроите на 2,5 стандартни девиации. Нали, това синьото е VWAP, а пък това са горен и долен банд. Ето пак. Ето ги. Стандарт Deviation Multiplier 2,5 съм се оставил аз. За мен това е по-нормалното, но в някакъв случай може да е 2. Ето сега ще да направим 2. Пак сейв. И така. Ами това е. Аз по принцип го скривам, защото цапам много. Смисъл, не се вижда другите неща добре. Оставям се така само делтите и тя дивергенцията се вижда с очи, ако я има. Другия вариант е махам делтите и пускам дивергенциите. Само че заради това, че са на едно пано, те се скелват заедно и обикновено тази на перпс на фьючерсите тя заема повече място, но спота трудно се вижда. Това по-добре е една по една. Примерно като махна... Чакай, че аз помахнах. Аз ги махна тия. Значи ако махна перпс, виждаме разпъната тая на спота. И както се вижда, спота продължава на лимит да купува. Сега и тук малко има разлика, ама като цяло дивергенцията върви нагоре. За мен това означава, че спота купува на лимит. А пък дали ще може да придвижи пазара нагоре, не може да се каже със сигурност. Но обикновено тези неща се гледат на малък таймфрейм. Тоест, ако видим дивергенция в тази консолидация, може да кажем, че тази консолидация ще доведе до uptrend в рамките на, да речем, няколко часа и после вече това нещо се изхабява. Може да стане обратната дивергенция. Не може да се каже, че тук, примерно, ако видим дивергенция, ще влезем лонг и ще очакваме да отиде до 120. Няма. Значи, на всеки таймфрейм си има определен брой кендали, които като минат във времето, оттам нататък сетъпа се изхабява. Няма значение на какъв тип сетъп вземеш. Може да е на support, resistance test, на breakout, на какво ще да е. Сетъпа има определено време за действие. Изтече ли това време за действие и не ти е стигнал таргета, по-добре затваряш, защото после вече ти си на казино роял. Може да стане, може да не стане. Може да се промени сетъпа. Може да стане нов сетъп. Примерно, ние тук може да виждаме дивергенции, обаче в един момент може да дойде някаква новина, може да стане война, може да убият Тръмп. Ама няма. Не го оцелват покрай ушите ми. Тъй, ние не можем да знаем какво ще стане след един час или два. Хванем ли някакъв сетъп, чакаме си и то долу-горе е видно. Ако примерно рейнджа е била и тук колко са, от примерно 9:20 до 11, колко са това? Час и половина. Ами час и половина натрупване означава, че до час и половина, ако не се реализира този аптренд, който очакваме, няма и да се реализира. Може да стане всичко. Тъй, че влизаме примерно лонг, ако сме решили, че тук има нещо за лонг. И си казваме, чакам го до тук като таргет, обаче го чакам и като часове, час и половина. Минали час и половина и цената почне и тук да цъкамъка, нищо да не прави. Ако си на някакъв профит, затваряш и майната му, защото после може да стане друго. И това е за сега. После ще направя едно друго видео за... Аз имам... сега ще го покажа. Това съм си го правил аз на мой сервер, моя страничка. И него също използвам за такива неща. Тук аз вече, но то работи само с Binance борсата. Прави директен connection с API на Binance
и оттам получавам данни за сделките, всички сделки. Ще ви го покажа, но тук това видео стана прекалено дълго, трябва да спра вече. Ами това е. Успех на всички днес. Днес е интересен ден, пост-фет ден му казват. От него, от днешния price action ще разберем каква е била реалната реакция на пазарите на падането на лихвите вчера и най-вече на речта на Пауъл. Защото тия емоции по време на самата реч, те са само прах. Важното е какво ще стане днес, като отворят в 16:30. Днес няма някакви дни, има още новини. Е на календара да видим какво има днеска. Има Unemployment Claims. Или Fed Manufacturing Index, това не е много важно. Обаче Unemployment Claims е важно. Според мен, ако тук видим някакво голямо число, това ще е потвърждение, че пазара на труда се срива. Което пък означава, че Fed трябва да продължава с рязането на лихви. А рязането на лихви до края на годината за мен е булиш за пазарите. Проблема е, ако резнат с повече от 0,25, което ще означава, че това е някакво бързане за запълване на някаква дупка. А щом има дупка, значи не е добре работата и общо взето това пък ще се изтълкува като bearish сигнал. Тъй, че не са много еднозначни нещата, просто трябва да следим какво правят пазарите ден за ден. И това е. Ами аз прекратявам